преди да заминеш отново тук на летището, каза, че нямаш търпение да се включиш отново на голям форум. Сега се завръщаш с личен резултат, като че ли ти си оправдаха очакванията? Ами да, бях сигурен, че ще успея да го направя това. Надявах се да успея да подобря и рекорда, който остана само на половин секунда от този резултат, който успях да запиша. Наистина много се радвам, че се завърнах и то с такъв силен резултат и на такъв форум. И все пак 2 секунди не е малка разлика от предишното ти постижение. Ами да, да, разликата е голяма и като си има на предвид, че през целия сезон вървях все по-надолу слизах с резултатите, доволен съм, не съм толкова ядосен, че не успях да направя този рекорд, важното е, че успях да се завърна в играта и това се радвам. И все пак вече ти втори в вечната ранглиста, около половин секунда някъде те дели. Прицелил ли си се в бъдеще в този рекорд? Ами да, можехме още тази година да го подобрим без никакви проблеми с треньора, обаче като за начало не искаше да форсираме толкова бързо нещата, защото не знаеше как ще поемам всяка една тренировка. Но ако бяхме натиснали малко повече, можеше и 3.39 дори да се бяга, но това не ни е сега плана да се форсираме толкова бързо в самото начало. Плана е за лятото с типа Чей, за да успеем там да направим вече един хубав резултат. Това ще я те попитам, какво предстои пред теб сега и ти вече спомена части от подготовката. Да, и изцяло се насочвам към Steeple Chase. Предстои ми лагер след около 20-тина, не, по-малко, след около една седмица-две. Мисля да заминавам в Португалия при треньора. Той там си живее. И ще насочим всичко изцяло за лятото. И май месец ще търсим вече към края някой старт, за да можем да се класираме още в самото начало, да не търсим много други стартове.